Здравейте, приятели! В днешния епизод продължаваме темата за цифровите технологии. Сега ще ви покажа нагледно какво представлява Dante, за което споменах в предишния епизод, вид цифров мултикор. Какви са преимуществата и какво конкретно може да работи с него. Първата стъпка при конфигурирането на дадена система по Dante се извършва чрез софтуер, който се казва Dante Controller. При него излизат всички устройства, които комуникират чрез него и излизат съответно на монитора. В дадения случай ние можем да изпратим от тази зала, да изпратим сигнал до друга зала, която също съответно е конфигурирана с Dante и могат да комуникират двете зали. Да речеме, например, имаме дадено изпълнител тук, който иска да се чува в зала, която е на по-долните етажи. И това се случва чрез софтуера. Тук, както виждате, има предаватели, има и приемници. Съответно, когато са включени другите зали, които работят с конфигурацията на Dante, се изписват. В дадения случай, в момента, ние в нашата зала имаме 3 точки, които съм ги конфигурирал. Едната точка е самия пулт, който ще има включен лаптоп за музика. Съответно до сцената има цифров стейджбокс, който е с 16 входа и 8 изхода. В него са включени сценичните монитори и съответно сме добавили още фронтфили, които са за по-равномерен звук на залата. И съответно имаме 2 жични микрофона на катедра. Третата точка също цифров стейджбокс, който е включен горе в нашата звукова кабина и там са включени безжични микрофони, хедсети и хендхелди. И сега нагледно на първите 8 канала имаме въпросните безжични микрофони. Те са включени в 8-канален стейджбокс, входен стейджбокс. Селектираме си канала, който искаме да работим в момента. Отиваме в Dante патча на пулта и тук устройството винаги ни го изписва с номера на канала и съответно кое устройство. В момента ние имаме 2 вързани устройства към пулта. Това, което е горе в кабината, сме го конфигурирали да е първо устройство, а второто устройство е след това. Избираме си дадения канал, избираме от кой канал на стейджбокса искаме да бъде конфигуриран тук. Той е даден, че на Dante 3 е микрофон номер 3. И съответно, както виждате, около мене няма абсолютно никаква периферия, никакви микрофони, но тест 1-2-3, чет 1-2-3. И имаме звук в залата. И това съответно става благодарение на Dante и цялата комуникация се случва само с един UTP кабел.